може да се повтаря един и същи кадър от видео. Не знам. Защото имам двойна карта и да видим какво е направил нашия зрител. Въображаемо. Защо не ги разтивам както се знае? И какво по дяволите е направил тъпия зрител? Какво ще правя сега? Той е обърнал усото с пътия. Чакай малко. Това значи, че петица с пътия е тук. Много добре. Но това с пътия не стои просто там по някакви си причини. Стои там, за да помогне петица с пътия, за да намери другите две петиции. Ето, да оставим писател тук и да предадем карти. Две петиции и 4 са. Как ще намерим четвърта петица? 5 плюс 5 е 10, 10 плюс 5 е 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Това беше трикът. Нека да разберем как да го направим. Най-накрая стигнах до тази част. Yes! Колко ли ще се забави още? Така. Това е подредката. Аз ползвам петиции, вие които карти искате, използвайте. Но ще обясня. До сега използвате петиции, защото най-накрая ще обясня как става. Така. Пребройте 15 карти. 1, 2, също 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Да вземем една. Казах 14. И слагате която и да е петица, да кажем Карл. Слагате Карл. Отгоре тези 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 карти. Аз в видеото не разбърквах и може да направите също. И другите петиции отгоре. Но не бързайте! Която петица е сега? Как беше точно? Да, която петица е първа. Как да го обясня? Да кажем, в случая петица с пътя е най-отгоре на петиците. И ако петица с пътя е тук, а с пътя трябва да е тук. Ако тук е Карл,
каро трябва да е най-отдолу. Ако е пика, пикът е най-отдолу. Ако е купа, купата е най-отдолу. Разбрахте. И слагате тези карти отгоре. И тези 4 карти отгоре. Добре. И казвате, че използвам 4 аса. Там. Добре. И докато говорите, може да склати ръцете, бутате една карта, поддърпвате и поддържате Pinky Break. Много лесно е така. Бутате, дърпате и Pinky Break е готов. На една карта. Но всъщност тази част, която винаги забравям, е в момента, който стегли картата, когато правих перформанса. Така, като се избира тая карта, държите Pinky Break на първата, както показах. Слагате произволната карта отгоре и обръщате двете карти, така че това е един вид карт форсинг. Взимате пак двете карти, обръщате ги и слагате първата си, след която не петите. В тези случаи подбирате. И пак поддържате на първата. Слагате асата отгоре и взимате всичко, плюс брейка. Може пак да го сложите долу и пак поддържате брейк на първата карта. Но този път, ето какво става. Слагате картите и с палеца поддържате този брейк. Просто така. И взимате първото асо, слагате го най-отдолу. Подравнявате и пускате. Така, това е много лесно движение, нека да го вкажа отново. Добрейка. Взимате една карта най-отдолу, включително под брейка. Подравнявате, пускате брейка плюс картата под него. И сега отново Сокаро. Това Асос Пати, мисля, че беше, да, Асос Пати, Сокаро, Асос Пика и Асос Купа. Внимавайте да не направите така, защото има обърната. И казвате, но преди да кажете нещо, цепите. И това е. Дайте да си мисли и тук вече е пица с пътия. Казвате бла-бла-бла. Казвате каквото си измислих. Размили се с местата. Но когато може да разсилвате на ръце, аз го предпочитам, макар че не го направих тук. Разсилвате на ръце и когато стигнете до асото с пътия и една карта пред него, а с пътия след него една карта, всички други карти ги слагате долу. Така. И това са, разбира се, другите петиции. И тук вече всичко е математика. 5 плюс 5, 10 плюс 5, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. И това беше трикът. Отначало казвам, за да не слагайте всяка карта, защото трябва да броите общия ми брой. Например, тук ако са двойки, 3 двойки, 3 по 2 е 6. Броите 5 карти. 1, 2, 3, 4, 5. Тук слагате едната двойка. Прибирате ако е 3 по същия начин. 3 по 3 е 9. 1, 2, така е тук 9. Слагате тук едната тройка и прибирате. И аз съм движение да пълня джип. Място да ви е харесал.
Ако искате да видите още такива клипове, моля, абонирайте се за моя канал. А ако искате... излишна дума. Ако ви е харесал клипа, може да дадете палец нагоре. И така. Тъй да illusion naked magic. Да, възхвалявате ми се на тъпия си люб,